няма да е ново и няма да е нещо, което вие не знаете, ако ви кажа, че самото Министерство на земеделието е с изключително лоши финансови показатели, които са допълнително влошени в резултат на последната актуализация на бюджета, която засегна единствено и само частта на Националната здравноосигурителна каса, с която още е ни допълнителни 9% трябваше да бъдат отрязани от бюджета на Министерство на земеделието. Така че в момента самото Министерство е с дефицит около 60 милиона. Ситуацията е изключително тежка, но всички тези решения и търсим решения с финансовия министър. И това е само за частта, която не е свързана с изпълнението на политиките в сектор земеделие. Защото ако започна и отворя в момента и дебата с финансовото обезпечаване на политиките в сектор земеделие, това са, ако искате, и всички национални доплащания, които ние трябва да извършим в рамките на настоящата година, при които няма средства от бюджета на фонд земеделие, за да бъдат изпълнени. Те са отделно перо, което също трябва да бъде заложено в актуализацията на бюджета.